отново ще реагираме на това аниме, като пак казвам, само да мръда малко микрофон по-насам, докато не го довърша, няма да реагирам на нищо друго. Не заради друго, просто пак, както казах в миналия клип, просто предпочитам да зафана една история, да си я довърши и тогава следваща, понеже ако започнем няколко, ще стане пълно мазо и няма да мога даже да запомня нищо. Така че това е втори епизод на това аниме. Надявам се да се виждам добре на камерата. Предният клип беше експериментален, за да мога да видя какво трябва да направя, за да нямам проблем с авторските права. Като и за щастие, поне до момента този начин, който ще снимаме видеята, очевидно мога да си използвам този микрофон. Като и за това точно сега даже реших за втори епизод да рискувам и да не си оставя резервно аудио. Нека направо да започнем с клипа, като просто ще ви помоля да се абонирате за канала, да харесате видеото и да коментирате, като може да пишете какви анимета може да започнем след това, като си го довърши това, разбира се. Нека да започнем направо с реакцията. CD も持ってるし何度も聴きたがるから覚えちゃったのよ。堀さんは？Това буквално като мен и леля ми, но наобратно. По едно време бях живял при нея и буквално тя е супер голяма фенка на Coop Wings. Буквално, когато ги даваха по Екиц, ако не се лъжа, тя гледаше постоянно и аз покрай нея гледах, понеже тя буквално командваше и не може да си пусне нищо друго на телевизора. Затова буквално гледах с нея Coop Wings, като по едно време ми хареса, даже изгледах 3-те сезона и като цяло съм запомнил Coop Wings заради нея, иначе ако не беше тя, надали него щях да гледам Coop Wings така сериозно, понеже особено да не се лъжем, когато си по-малка, ама си такова момче, си кажеш това, нали, не е окей за анимация за момичета, нали, ау-мау. И просто заради нея бях до някъде принуден да изгледам Coop Wings, но взе, че накрая просто ми хареса. Окей, значи до момента това, което разбрах, че тя може да пее аниме песни и не знае популярните песни и не знам, смисъл, какво е това от начало на епизода, смисъл, но нека да не съм, нали, книгата по корицата, нека да го изгледаме цялото. Като пак само се надявам, че се виждам на камерата, понеже нямах време да видя кое как се вижда отстрани и също и не ми занимава.なんか探偵物に出てくる犯人みたいに黒い人。京子、あなたお世話になってるのにどういう例えなの？だって一度二人きりでお話ししてみたいわ。二人きりで何話すのよ。はい、終わり。気持ちよかった。ありがとう。それで
А, Това буквално ми напомня на тия моменти, където лично аз даже се надявам да ги нямам. А именно когато майка ти и приятелката ти вземат да си говорят насаме. В смисъл, не знам ще се разберат ли или не, а пък може би най-лошото нещо е да заговорничат срещу теб. Защото не е иронично, тогава може да ти се качат двете жени в твоя живот на главата. А пък да не говорим какво става и с бабите. В смисъл, не е иронично, познавам хора, които буквално приятелките им се разбират супер добре с техните, но за сметка на това той отнася всичко. Така че не мога да разбера тия хора как живеят. Аз единствено се надявам, живи и здраве, ако някой ден, нали, реше и така най-накрая да покаже примерно някой момиче на нашите и особено на майка ми, тя дали ми се качи на главата. Чакай малко, ама тя Демек не знае първото му име, са в един клас, Демек. Вярно. Тук забравих два ключови фактора. Първо, в Япония, буквално, ако не си някой, нали, с някой близък, ти не можеш да го наричаш по неговото име и доста често хората като цяло, които просто се познават, просто се наричат по фамилия. Нали, за по-уважителна форма и само близките могат да наричат с име. Особено пък с, нали, с малкото име. И вторият фактор, който просто си е тук за анимето е, че той просто, нали, е отдръпнат в даскалото и като цяло мисля, че тя даже първият човек в даскалото, който по-скоро която движи с него, нали. Така че това горе да обяснява самата ситуация. Но да, имайте преди това в японската култура, защото примерно тук, както ние, въпреки че не се познаваме толкова добре, ще го питам за името му и ще започнем да си говорим, обаче там е прието, нали, като цяло, ако не сте близки, просто да му викаш по фамилия. Те са станали приятели. Добре, бе, тя не го осъзнава ли? Въпреки че той се държи като педал в момента, тя не осъзнава ли, че технически буквално не знам дали колко време е минало този епизод, в смисъл некъде една седмица сигурно, да я знам, но като цяло не се сеща, че когато си отрязал някой, просто е казал, нали, няма значение, просто отхвърли неговото предложение и след това изведнъж да вземеш да го питаш за някой друг, това малко е кофти. И защо имам чувство, че точно тази героиня, поне в анимето, няма да има почти никакви задръжки, че да не каже никакви. Не знам, смисъл. Имам чувство, че ще е такъв персонаж, на който не му пука от обстоятелствата и просто ще знае неговото. Ако някой е гледал анимето, поне да ми каже дали съм прав за нея или не, за да знам поне горе-долу какво да очаквам от нейния характер.
ダメだよレトルトカレー。ねえ、明日は休日だけど来るの？宮村くん来るんじゃない？ほんと？どうしましょう。テンション上がる。別にママに会いに来るんじゃないわよ。もしかしたらママに名前言うかも。よし。お邪魔します。堀母だ。初めて会った。あ、これどうぞ。ありがとう。ごめんなさいね。京子はちょうど買い物に行ってて、お話はいろいろ聞いてたのよ。遅れましたが。お兄ちゃん。素敵な名前。もっとお話ししたいんだけど、あこれから仕事に戻らないと。あ、自分もすぐ帰りますから。お兄ちゃん帰っちゃうの？やだ。いつも本当にありがとうね。いえ。ママは？お仕事にケーキ取りにする？いちごのあの女、買い物行けって言ったのは2人で話すためか。Окей, не знам какви си отношенията с майки, но очевидно няма уважение към никой. В смисъл. Но малко ми дава вайб майка и като, да знам, самотни майки. В смисъл, не иронично, според мен майки ще този по-скоро, да го наречем този персонаж, нали? Мъжки, женски, страни народ, няма значение. Тя ще е от този тип персонажи на родители, които технически, когато чуят, че нали, тяхната дъщеря в случая и за създадено момче, тя много ще се зарадва, нали, понеже очевидно като го видя и го харесва доста и най-вероятно или ще направи някои работи, или просто ще гледа дали ще могат двамата да се съберат, нали. Като може би от сега ще очаквам евентуално намеса на майката от дадена страна. Ще ми бъде интересно, нали, ако я включат по-така наистина и да направят по-такава роля, понеже според мен точно това ще отива, понеже особено в момента като видях горе-долу персонажа на майки, тази роля би отила най-много, именно да гледа на всяка цена те да се съберат по един или друг начин, нали, като цяло да станат двойка. もう小学校ぶりに下の名前で呼ばれたよ。照れるね。なんて？だから下の名前で。そうじゃなくて。ああ、呼び方？くんづけっていうかお母さん若いよね。この男と一度だって会話が噛み合ったことがあっただろうか。Не мисля, че някой друг преди теб е говорил с него, в смисъл. Пак, това като в миналия клип, нали, то буквално момчето извън Даско е супер готин и буквално особено пък вида му, обаче в Даско просто е този мрачен, нали, просто защото гледат тия работи да ги крие и колкото по-малко хора да знаят за пирсингите, за татусите. И точно за това и принципно явно в Даско не е с тази прическа, за да може, нали, особено да крие, защото тук има пирсинги, така 4 на ушите и, нали, като цяло, т.е. просто няма да е окей това да се види. Особено в Япония, понеже там особено в Даско са доста стриктни и най-вероятно ако покаже този вид в Даско, ще се навлича проблеми. Сега мога да бъркам, нали, просто водя по пътя на логиката как би трябвало да се развива в момента самия сюжет, за да имам някаква представа и да мога като цяло да си кажа самото мнение за това аниме, като цяло какво се случва в него. なんか堀さん、ここんとこ変だよ。何がよ。ほら、男子の着替え覗いてみたり。それは誤解よ。もしかして誰か気になってるとか。
実は名前そんなことでずっと悩んでたのしかし名前かペン借りるよ。ちょっと待ってね。Изуми. А, 泉あ、ごめん。振り仮名忘れた。貸して。読めるわよ。まあ一応もらっておくわよ。忘れるかもしれないし。できれば忘れないでくれると。分かってるわよ。声に出すと覚えやすいよ。泉はい。堀さん。なんか変な感じ。やっぱ宮村でいいもう堀さんってば。宮村あんたこそ私の名前知らないんじゃない？え、京子でしょ？お堀さんってたまにアホっぽいな。笑いだけ笑いなさいよ。だって笑ったら怒るでしょ。Това ми напомня аз колко зле съм с имената, защото буквално, повярвайте ми, с спомнянето на имена някой аз съм много зле. Буквално на един печага, с който се познаваме от няма 2 години, буквално му запомних името след 16 път и дори не се ебавам. В смисъл, 16 пъти трябваше да му чуя името, за да го запомня. В смисъл, смятайте колко съм зле с имената, нали? Та... Но... Да, за смисъл, ако целият епизод се върти на това, мисля, че ще е забавно, понеже до момента само глупави случки като цяло се случват и поне когато аз започна аниме и особено ако е романтика, поне защото повечето са буквално в началото крещят, бият се, какво ли не. В началото поне аз предпочитам да са такива с глупави случки, за да мога поне, нали, малко е така да се вкарам, да ги опозная повече персонажите, а не изведнъж все едно са излезли от Анди Студио да крещят. Нали, просто като цяло, лично за мен така е в пъти по-добре. Рифужи! ごめんね、堀さん。忙しい中、雑用なんて。いいよ戦国くんの頼みだもん。いや、本当に助かるよ。さくら、ちょっとこれ預かってて。やっぱり優秀な人にやってもらうのが一番だ。それでなんだけど、堀さん、これもやっておいてくれないかな。ごめんね、堀さん。おー。今生徒会のみんなバタバタしてて仕方ないな、戦国くん。堀。 Да, точно за това не е окей да те знаят в Даскал колко си способен, понеже ще ти се качат на главата. Особено учителите, защото технически в Даскал точно най-добрите ни ученици, поне които аз ги знам, буквално появява се някаква задача, нали, къде трябва да представят Даскалото и веднага те са първите, даже без да ги питат, идват, казват, записали сме те да направиш еди какво си, що си ще те предложим за еди това си, що си, нали. Което разбирам, нали, то няма за какво да мисля в момента примерно да свърнат Даскалото, тъй като те трябва да се представят пред самата държава. Добре, като цяло да се представят пред другите външните училища и така нататък. Добре. Но точно и за това има доста пичове и като цяло доста хора, които просто или не се, за нарушение просто не се справят толкова добре, или са по-такива мрачни в Даскал, за да може точно да не ни занимават с такива глупости. Лично аз съм бил от всичките страни и мога да ви кажа, че нали, просто като цяло, ако покажеш, че можеш да направиш какво си и що си, и ако не се научиш да отказваш на хората,
те ще ти се качат на главата. Затова просто се научете да казвате не. В смисъл. Или пък ако някой е толкова настоятелен, нали, направите един-два пъти, но ако прекалява вече, просто му бийте шута. В смисъл. Защото не е от нищо, не мога в момента аз цял ден, като се занимавам с еди какво си, що си, ти да дойдеш да ми скачиш на главата, заради еди какво си, нали. Просто като цяло не е готино това, което много хора правят. И нали, точно за това е причината повечето хора като цяло даже да започват да отблъскват или като цяло просто да не комуникират толкова с хората, понеже просто им се качват на главата. 生徒会のやつもうなんで生徒会の仕事を掘りがいあんのよ。引き継いだばかりだし生徒会も大変なんでしょ。そういうもんでも重要なのも掘りがやるっておかしいじゃん。掘りは使われてるだけだよ。だとしても役に立つんだからいいじゃない。よくない。大変そうだな。なんつうか俺らバカに手伝えること。Да, точно и за това точно говорих, защото технически, когато на човек му трябва помощ, давайте. Но запомнете, че ако технически е задача, която той дори може да свърши сам, въпреки че примерно ще му изисква повече усилия отколкото на вас, тогава просто не дайте да го правете. Тук, освен ако аз лично помагам, но когато знам или че е нещо малко, или че е нещо с което наистина те не могат да се справят. Примерно, някой в момента да ме пита някакви работи за YouTube, това, и аз веднага ще мога да му помогна, понеже това е тема, в която аз знам повече от него, нали? Смисъл, ако някой примерно реши да почва канал и така нататък, или примерно с бойните спортове, нали, да го тренирам, да го науча, да му обясня някакви работи, мога. Но примерно в момента да ме накара 24/7 да съм около него, да му решавам тези проблеми, да му обяснявам абсолютно всичко подробно, не е много год, защото технически ти трябва да се научиш да решаваш най-вече и сам за себе си. В смисъл. Защото технически аз мога да ти кажа примерно решения, които ще са добри за мен, но няма да са толкова добри и ефективни за теб. Затова просто гледайте да успявате да се справяте с нещата сами, а за нещата, които не можете, може вече, нали, тогава да искате помощ. Но само за неща, които или са супер малки и ще стават супер бързо, или просто за неща, които наистина ви трябва някаква помощ. Нали. Ама не за абсолютно всяко второ нещо, което ви е някаква лека такава малка пречка. Да, прав си. マジか。女子にも人気だし、堀さんも少なからず好意を持ってるから手伝ってんじゃない？じゃあ美少女の仕事が堀に回ってるってこと？やだな、そんな言い方。確かにさっきの仕事は綾崎さんの分担だけど。確実に仕事回されてるって。Да, точно ето за това говоря. Смисъл, буквално хората ще ви прехвърлят някакви задачи, които технически са тяхна отговорност, но просто защото са видяли, че вие сте добър човек и ще решат да я хвърлят върху вас. Затова просто се научавайте да казвате не, когато очевидно не можете, или просто като цяло, нали, не ви се занимава толкова с това нещо, говорим, когато е твърде посилна задача, нали. Защото, примерно, в момента едно е, нали, в момента това, което се случва с мен. Някой да ме помоли да му взема един нещо откъде си, но примерно, нали, на някакво близко разстояние, аз съм като няма грижи, ще да го взема, нали. Обаче, примерно, в момента ме вика всеки ден да отивам, примерно, от един края на Пазарджик до другия, така всеки ден, заради еди какво си, това просто няма как да стане, защото технически той пречи на мен и като цяло
и взима цялото време, което аз имам и влагам в нещата, които обичам. И като цяло, абсолютно всеки в този живот си има задачи, отговорности и всичко, и просто не е готино, когато ги прехвърляте на някой друг, просто защото човека е твърде мил, защото особено ще му писне и ще ви го начука яко, и сигурно накрая може да станете единствения човек, на който няма да помага, понеже примерно другите си имат някаква мярка, а вие преди сте нямали, и той просто тогава ще ви е бил шута и ще трябва да се оправяте сами, нали? Затова, че да, запомнете. Освен ако не е някаква супер спешна задача, където разбира се и вие да се включите, или просто някаква супер малка дребна услуга, може да поискате, но да прехвърляте постоянно да прехвърляте постоянно своите отговорности върху някой друг, не е готино.うん。堀さん、大丈夫だろうか。ケーキ作って持ってったら堀さん元気出るかな。大丈夫ですか。俺前見て。これ。言うだけ言われて去られてしまった。План на бюджета.何の騒ぎ？堀さん？堀が生徒会に言いがかりつけられてんだ。昨日ちゃんと全部渡したわよ。その会計書類も全部。そうでしょ、綾崎さん。レミは知らないって言ってるよ。その場で書類の確認をしなかったんでしょ。それはそっちは確かにこっちにも非はあるけど、でもそれは昨日レミが受け取ったものの中に会計書類があったかにもよるんじゃない？堀さん、本当に渡したの？渡したわよ。でも正直疲れててよく覚えてない。堀さんが手抜いたの。堀って1組の？頼んだ書類がないせいで作業が遅れてるんだって。会長かわいそう。そっちに非があるなら謝ってほしいだけなんだよ、堀さん。落ち着けって石川。やめてよ。鳥はちゃんとやったもん。私ずっと見てたもん。昨日渡したの。っていうかさ、鳥さんが謝ればいいんじゃない？早く謝んなよ。石川君、やめろ。悪いけどカバンとこれちょっと持ってて。どう？堀さん。言わなくていいよ、堀さん。言わなくていい。みや？なんだ君は。会長。Oh! Yes! 探し物ってこれ？会計書類。なんであなたが？昨日ちょっとした偶然で拾ったんだ。綾崎さんには捨てといてって言われたけど。レミ、そんなこと言ってんの？
結局堀さんは悪くなかったってこと？何があったの？さあ。Принципно очаквах да го удари с коше. Или да я знам да го ритнела. Мисля, че и такава става. Мисъл... Те да знам... Принципно, ако беше в Балканите, до сега се беше изял яко боя. Ама тук явно просто, нали, особено в японската култура, един удар е достатъчен. Не знам. И да не забравяме, че са в Даскало и най-вероятно ще вземат да знам да ги изключат или да им дадат просто някакво наказание, затова просто са решили да спра до тук. В смисъл, не знам. Аз лично съм свикнал в балканския, се трепваме колко можем. 誤解が解けてよかったわ。ちょっと泣きそうになったけど、堀はしっわかりはは者だもん。当然だよね。許してよ。でも宮村のおかげで本当助かったわ。ありがとう。偶然だけどね。でもよ、誤解解くだけなら頭突きは必要なかったんじゃないのか？あれはなんとなくムカついたから。Добра причина, добра 気になっ причина. てたんだけど、堀さんって会長に弱みでも握られてるの？だって堀さんが言いなりで頼み事聞いてるのってなんか変だ。なんで？ Да, верно си е. Значи тя крие нещо и за това винаги им помага. В смисъл, има нещо. Сега дано да го разберем и дано да ме кара да гледам третия епизод и да трябва да чакам да направя другото видео, за да мога да го гледам. Понеже принесно заради реакция канала, вече каквото гледам, на това ще реагирам. Иначе буквално до вчера да съм се изгледал цялото аниме, но просто заради, нали, заради канала. Гледам сигурно 2-3-4 епизода на седмица, нали, колко ми стига времето. И особено сега пък като идва лятото, максимум сигурно ще мога 1-2 пъти.所業をバラす。どんな？ほらそれ、そういうところ。わかったわよ。戦国くん？そうそう、よろしくね、堀井さん。Добре, т.е. по тая логика тя го е тормозила толкова много време и той очевидно сега си го връща. Да, не мисля, че ще е окей като постъпиш гимназията, изведнъж ще цял Даскало да знае, че си тормозил еди кой си или че някой е бил, нали, тормозил от еди кой си, нали, евентуално. Защото такива работи принципно се позволяват до 4-5 клас, нали, ще вика това е лошото момче, ама аджива след това на никой няма му пука, ще има някакви много малки гадяри, къде ще им пука, всички останали просто ще вземат за... Всички останали просто ще вземат за някакъв тъпанар, нали. Да, определено има зъб. Охайо, кайчо. Добре, значи вече го е страх от него, в смисъл и разбираемо, нали.
Добре, май сега той ще се отнася с уважение към него, а не обратното. 新しいトラウマを抱えた。 Нормално. あのさ、もう少しで堀の誕生日なんだわ。え、そうなの？ 3月の終わりなんだよ。ああ、春休み中ってことか。なんかあげようと思ってんだけどさ、なんかさ、一回振られたのにぶっちゃけうぜえよな。そんなことないんじゃないかな。あげたいって思うのいけないことじゃないし、でも堀が喜ぶものって全然わかんねえんだよな。気持ちだよ。なんでもいいんじゃない？アクセとか。いや、アクセは重いだろう。あー、じゃあ置物系？宮村は堀の好きなもんとかなんか知らねえ？プレゼント。 Добре, те в момента тенис играят или просто си я подават, нали, колко да могат да водят разговора. В смисъл... И технически там е трябва ли да знам да има даскал, който да ги следи и да им се скара за това, че вместо да тренират, нали, в часа да се упражняват по тенис, да си говорят после къде си подават топката. И примерно да знам, кое е единствената маса в даскалото, нали, като цяло и просто другите момчета си чакате да примерно да я знам. Оре нара Хори-сан ни нани агеру кана? いつまで宮村がうちに来てくれるかなんて、そんなの私も知らないわよ。お姉ちゃんはお兄ちゃんが来なくなったら嫌じゃないの？僕はすっごく嫌。堀さん、そんなの私だって嫌。お姉ちゃんって素直じゃない。 Ау, това е много гадно. В смисъл, това е много гадно, когато започваш да ставаш близък с някой човек и поне когато видиш самите обстоятелства и осъзнаваш, че той най-вероятно няма да продължи още дълго да бъде с теб и като цяло е кофти чувство, смисъл, не е окей. Като примерно, нали горе-долу ще дам пример с мен, макар че тук горе-долу не се случва, но примерно като съм в общака и изведнъж обаче да ставам много добре приятели с дадено момче, обаче то примерно да е към края на учебната година, той да е 12 клас, нали. Примерно в момента, както аз съм 11 клас, примерно да се приятели с някой 07, обаче да е към края на учебната година и буквално не се познават колко издава, колко време, просто той да продължи някъде друга да е и като цяло просто да няма възможност да го познае по-добре и просто, нали, ти става супер тъп. А пък да не говорим, ако започвате да излизате, като цяло да се разбирате и всичко и просто когато се знаеш, че имате толкова малко време, просто всичко се прецаква, нали. Така че да, ако имате възможност с някой човек, който бихте искали да се запознаете, го направете просто, защото може би ще съжалявате, ако не го направите, нали. Поне за момента аз нямам такъв случай, но кой знае, може би точно това би станало, може би с момче от общака, което примерно не съм си говорил до момента, изведнъж ще станем супер близки, примерно в края на юни, 1-2 дена ще се мутаеме и това ще бъде, като цяло ще ми бъде тъпо, понеже примерно ще видя, че с човек имаме изключително много общо и ще ми се иска да бяхме прекарали повече време заедно, но това примерно няма как да стане, тъй като той е поел еди къде се, нали. И, нали, просто ако имате възможност, се запознавайте с хора, които мислите, че ще са добро обкръжение за вас и с които искате, нали, като цяло, ако имате възможност да дружите, като цяло да ги опознаете. Понеже не се знае изведнъж колко общо може да имате с този човек, нали.
お誕生日おめでとう。あー、誕生日。春休み入っちゃったし忘れるところだった。ありがとう。これは俺からハッピーバースデー。What? Той го каза това на английски. Въпреки, че в японската култура абсолютно всяка една дума има 5 начина да кажеш, нали, 5 различни начини как да кажеш една дума с едно нещо значение. Като, нали, извинявай, буквално има гомен, гоменасай, суми, суинасен и всеки други такива работи. При честит рожден ден е танжоби, но той буквално каза на английски happy birthday. Като често казвам, ще ме очуди, ако всъщност това е един от начините, по които всъщност може да се казва в японски език. И ако питате как започнах толкова да разбирам, накратко толкова анимета съм изгледал за толкова кратко време, в смисъл предимно романтични, в смисъл може би има вече над 10-20 романтични анимета, които съм изгледал и буквално някои думи вече мога да ги говоря и ги разбирам и буквално чат-пат в много малко моменти от анимета нямам нужда от субтитри, понеже буквално разбирам без да има нужда да чета. Ама нали, не съм кой знае колко добър, разбирам сигурно 0,5% от езика. 自分の好きなやつだけど。Песните, които той харесва. 不思議だ。なんでわかったんだろう。私の欲しいもの。変なやつ。誕生日が来たってことは春休みも終わりね。もう3年生か。Окей, явно това беше епизода. Интересно е какво ще стане. Само да проверя дали нямаме нещо по-така към... Добре, явно очевидно се беше само за първи епизод да има нещо към края. Но... готин епизод беше. Надявам се да стават все така по-добри в продължение като гледаме. Не знам колко сезонни епизода има на това аниме, но се надявам да са поне... Въпреки, че ми се иска да реагирам и на други работи, защото в момента ще става супер бавно, нали? Надявам се да има поне 2 сезона, в смисъл. Защото, особено при романтичните комедии съм забелязал, че правят един сезон, чака 3-4 години и тогава си помисля дали евентуално да направят втори сезон. Като анимето, на което даже ще реагираме на втория сезон, тъй като аз съм вече гледал първия сезон е Ангелът от съседната врата ми разгледа огнило, като даже епизодите започнаха да излизат с български превод. Затова очаквайте и реакция на това аниме. Като също едно от анимета, които съм си набелязал, понеже много хора ми брънкаха за това нещо, особено пък мои познати да го гледам, понеже вика, че ще ме депресира, а именно Darling in the Franxx. Поне мисля, че е така нещо аниме. Но да, като цяло това от видеото, лично се надявам да ви е харесало. Надявам се да се забавляваме с тия реакции, като цяло да ви харесва мнението, което изказвам и като цяло тъпите и умни коментари също, които правя от тия клипове като цяло и то като цяло в абсолютно всеки клип. Та, виждаме се и в другите канали и специално се виждаме тук с епизод 3 живи и здрави. Бай-бай!